Престъпления и наказания. Страда ли съдебната система от политическата криза? Разговор в студиото с адвокат Димитър Марковски. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер на вас. Адвокат Марковски, какво се получава? На фона на политическата криза буксува ли съдебната система? Имам чувството, че основният двигател на всички видове власти, които се движат в държавата, т.е. те са свързани с развитието на политическия живот, което не е много добре. Защото в края на краища всяко демократично и цивилизовано общество живее в условията на властно-разделителния принцип. Т.е. тези отделни системи трябва да съществуват независимо една от друга и до минимална степен да се влияят. Разбира се, не до напълно изключване, но минимално. Сега разбрахме, че за изборите все пак ще си кореспондират и ще работят заедно МВР и прокуратурата. Много пъти сме говорили с вас, че от това страда обикновения човек от този разрив в отношенията. Ще има ли резултат обаче от това звено? То трябва да се види, резултата трябва да стане видим, за да се усети и от самите хора. До тук разрива между господин Рашков и главния прокурор беше много голям. Те на практика това са бяха два диаметрално противоположни образа, които няма как, нали, като административни ръководители на върха на иерархията, това да не се отрази и на самата структура и на работата на тия ведомства. Сега, когато говорим за МВР, чухте вчера служебният вътрешен министър, който заговори за частни партията в почивни бази на МВР. Сега това, ако се окаже вярно, доколко наказуемо от хора, които всъщност не са служители на ведомството? Трябва въпрос на разследване да се установи дали има някаква злоупотреба с властно положение, да се установи дали Министерството не е претърпяло някакви загуби, някакви вреди, защото управлението на тази недвижима собственост, тя строго влиза в патримониума на съответното министерство. Нали? Тоест, тази субординация, включително и от върха до долу, до най-низки нива, трябва да се проследи, нали, в очевидно стартираща и започваща проверка по този въпрос. Трудно ли се доказва вредата? Това е въпроса ми. Да, обект на експертно изследване е това нещо и не е лесно доказуемо. В смисъл, това е един процес, който трябва да бъде много внимателно обследван, да се установи реално какви са цените на един вид услуги или на стоки, има ли някакви разминавания в тях. Не е невъзможно, но е трудоемко. Когато говорим за лесно и трудно доказуемо, сега знаете, много популярна тема е предизбори за купения, корпоративния вод. Ето това пък колко трудно се доказва купения вод. Вижте какво, принципно всяко едно има няколко принципа в наказателното право. Първо, че всяко едно престъпление и неговото извършване остава следи след себе си. Работата по доказване на едно престъпление в различните сфери на човешкия живот изначално не е лесна работа. Разбира се, има специфика, включително и за този вид престъпления, корпоративни срещу избирателните права на българските граждани. Има отделна глава в наказателния кодекс. Трудоемки са, не са лесни за доказване, но вече е въпрос на организация и познание от самите разследващи, от екипите, които работят точно в този вид направление на противодействие на този вид престъпност. А когато говорим за престъпност и джигитите на пътя, нали, чухме пак от служебният министър мерки, повече контрол, завишаване на санкциите. Тук какво ще сработи, така че да имат адекватни наказания? Защото и друг път сме го говорили с вас. Да. По много различни тежки случаи, финално няма адекватни такива наказания. Говорили сме доста често и в вашето чудесно студио на темата. Общо взето се приема, че тежките наказания не са панацея, която да реши този въпрос кардинално. Този системен контрол на пътя от най-нижестоящите проверяващи органи, като се почне, според мен там трябва да е акцента. Тоест трябва да има достатъчно човешки ресурс, който да е на пътя, както се казва, да е на терен. Да има системни контроли и проверки на шофьорите зад вулана. Това нещо да се оповестява публично. Тези акции за проверки, за контрол, тук и медиите могат да помогнат по тази тема. Да въобще българската общественост да осведомена, че българската пътна полиция извършва системни проверки навсякъде по всяко време. Тръгнали са оттам? Оборудват ли се редовите проверяващи? Пак и там да няма корумпираност.
Точно. Това е основен проблем. Разбира се, това е основен проблем. За това вече това е въпрос на организация на екипи. Има ротационни принципи, има. Даже по едно време имаше една много разумна практика от различни районни полицейски се командироват в други места, именно с такава цел да се предотвратят такива корупционни действия на място. За това вече това е въпрос на организация в самото Министерство на вътрешните работи и в частност тези сектори, които се занимават с проверка на пътната безопасност и на водачите. Защото когато говорим за корупция, видяхте след поредната акция, се оказа, че много водачи на моторни превозни средства сядат зад вулана, употребили алкохол, наркотици, без книжки. Някой ги пуска просто. Това е много, много страшно и много опасно и в тези случаи, когато се установят или се докажат, вече работа на прокуратурата и вече и на съда, особено е след внесли такива обвинителни актове да се четат присъди и наказания, които да са една червена контролна лампа за такива корумпирани служители. Тоест, те могат да изгубят много, ако бъдат заловени. Когато става въпрос за корумпирани служители, докъде стигна случаят с Семерджиев? Имаше една вътрешна комисия, помните, в 47-то Народно събрание, тя беше на закрити врата и финално се оказа, че не е имал полицейски чадър. А беше последните дни на 47-то. Тя комисията може би не е толкова интересна, колкото на обективно данните по една проверка или разследване, което е, защото там нещата се гледат в дълбочина, нали, не на някакви на ниво политически изказвания и отношения, нали, колко е зле положението. Идеята е не по принцип да се говори, а конкретика да има за самия случай. На мене не ми е известно да са установени служители, които да има преки доказателства или верига от косвени, които да сочат, че са покровителствали Семерджиев. И то нормално. Щеше и да бъде огласено това нещо. Но... И финално се оказва, че трудно се доказва. Когато ви поканих този същия ден, полицейския чадър, и тогава казахте... Много трудна работа. Специално за корупционните престъпления са изключително трудни за доказване. Там първо анонимността много често помага и второ, ако се стигне до някакви нива, те прекъсват веригата нагоре, защото почва като се качва веригата, почва да става страшно и опасно. И в последната една седмица, друг нашумял случай, Делта Хил, до този момент какво е ясно и може ли да има обрат там? Като че ли има развръзка или ме поправете, ако бъркам? Правя един много кратък и бърз коментар, тъй като това, което ми е известно е от телевизиите, от медиите. Нали? Не познавам фактите по делото, както колегата защитник, но там ще бъде много интересен този казус, ако действително се установи алиби на заподозрение, на обвиняемия по този случай, с тези видеозаписи, за които защитата говори, защото ако се установи, че по това време и място, когато се е случило убийството на чуждия гражданин, обвиняемия е бил на друго място, той физически няма как да го извърши, т.е. ако се докаже неговото алиби, разследването трябва да търси други посоки. Значи, като че ли няма съвсем развръзка? Категорично няма съвсем развръзка. Обвинението е една първоначална работна теза и твърдение, че някой е направил евентуално престъпление. За този ад на Тракия с децата и автобуса срещу водача, сега какво може да бъде повдигнато срещу обвинение? Слава Богу, всички са живи, но знаете, две са в тежко състояние. Да, с това уточнение, че още не се знае тези хора, които са тежко пострадали, как, дай Боже, при тях да се развият добре събития и хората да Колко тежко са пострадали? Това казвате. Ами, при всяко едно положение там ще излезнат множество средни телесни повреди, поне до този момент. Щупени крайници, ръце, това, което видяхме от репортажите по телевизията и това, което ми е известно на мене. Тежко пострадалите с черепно-мозъчни травми, които имат характера първоначално, могат да имат характера на средни, към тежки телесни повреди, но важното е да не се стигнат до смърт, защото тогава вече ще съвсем става много по-тежко обвинителната теза. А защитата на водача, може ли да кажем, ако е имало мантинела, нямаше да се случи това, автобуса да падне в канавката? Разбира се, защита обикновено има много богата фантазия, когато става въпрос за защита на клиента, но факт е, че Закона за движение по пътищата задължава водачите, които се намират на
платното, на което всеки един път е част от републиканската пътна мрежа, да се съобразява с конкретните пътни, атмосферни и множество други условия, така че един професионален водач трябва да не пада в канавките, даже и да няма мантинел. Достатъчно е, че има маркировка на пътя, че то е обозначен, че е асфалтиран, че има видимост. Така че Законът за движение на пътищата презумира почти в голям процент от случаите виновност на водача. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Дано следващия път с вас си говорим за някакво и наченки на съдебна реформа, нещо, за което мечтаете вие отдавна, но то не се случва. Дай Боже! Адвокат Димитър Марковски пред Деня Тунер. Така се разделяме до утре точно в 19.30. Вие останете с програмата на телевизия България на ЕР.